попитали Джинджер Роджерс какво е да танцува с най-добрият степ-танцор в целия свят, Фред Астер. И тя отговорила: о, нищо особено. Необходимо е да танцувам толкова добре, колкото Фред Астер, но на 10 см токчета. Много ми харесва, че Румена е противоречив образ. Нашите герои са грешни, понякога път малки, понякога път луди, но сърцати. И това, което е общото между тях, е, че им пука. В Румена харесва нейната сила и упоритост. В Румена ми харесва, че си вярва. И независимо, че някои неща изглеждат луди и абсолютно понякога срещу логиката и срещу женската е логика, тя ги прави. И повличи хората след нея и това заразяване ме кефи. Язе, ще огледам за месо. Ти стик ми овен. Удивително е, че в България е имало над 35 жени воеводи, а повечето хора трудно могат да кажат имената на една, две или три от тях. Преди филма воевода знаех много малко за жените воеводи. Чувал съм за Румена, чувал съм за Сирма. Знал съм съвсем повърхностно за това, че има такива жени. Исторически след това, като се запознах покрай филма, покрай снимките, видях колко мащабно и силно това си било течение. Неорганизирано, но течение, защото те са много. Жените воеводи в България и са известни и са правили много неща непосилни за доста мъже. За мен тази епоха беше много малко позната преди филма и се радвам, че благодарение на този филм успях да придобия това любопитство към тези хора и към начина, по който са живяли. Тази тема, че ще бъде филм за жена воевода, ми засили още повече апетита към това да стана част от този проект. Когато човек знае толкова малко за миналото си, не може да изисква да получи нещо в бъдеще. Ние българите сме много грешни в това отношение и не го осъзнаваме. Французите имат Жана Дарк и над 35 филма и сериала за нея. Просто нямаше как да не направят този филм. Искам военна подкрепа срещу размирици. Мамо, ти верно ли си дала съм?